Че, нека ти разкажа една история. Не мисля, че 1978 година. Колумбия. Так му свалихме вражески самолет, когато сетих, че наблизо има нови врагове. Имах два избора. Да се крия или да изляза от укритието си. Избрах второто. Бях готов да посрещна всякакви врагове, използвайки мой меч и моя... Чакай. Дали беше военен? Че, не искаш да чуеш цялата история? Не! Къде бях стигнал? Да. Извиках с цяло гърло и нападнах моите врагове, които между другото бяха роботи от бъдещето. Знаеш ли какво стана тогава? Спил се ги всички. Не, тогава изведнъж ме хвана огромен страх и не можех да се изправя дори. И знаех, че няма да успея да се преборя с абсолютно всички. И тогава разбрах, че за да спечеля, просто трябва да повярвам в себе си. Трябва да се изправя и да кажа: аз съм мъж! Имаш ли нещо по-различно от един Монополи долар? Това са специални въртеливи куршуми! Че, нека ти разкажа една история. Нека аз ти разкажа една история.